приятели, аз съм Навон. Аз съм видяли заглавието. Днес ще говоря за един градски рапър, който обижда българките и казва, че са курви, кучки, че могат само да мачкат чаршавите и да им служат на гърците. Ето това е клипа. Може да погледнете само какъв педерас грозен е. Каква брада има. Брада от 90-те. Ще бъде грозен. Единственото нещо, което искам да направите е да изпуснете дабл или трипъл клик, ако имате такъв, и да натиснете силно върху дислайк бутона. Също така, момент само да презаредя видеото за момент. След което натиснете и тук на повече, след което подаване на сигнал и да натиснете ето и тук. След което натискате тук 000 и натискате изпращане. Ако направи това и ако съберем определен брой дислайкове, видеото ще се махне от YouTube. Също така няма да се пее вече в песента за българките са курви, естествено, защото клипа няма да бъде в YouTube. Ще бъдат премахнат. Ще бъде премахнат, има предвид. Съжалявам, че си оплитам езика. Да, този ще бъде грозен. Може само да го погледнете. Какъв е грозник, просто какво да ви кажа. Вижте. Тук все едно е лапал някакъв презерватив и си го набива в устата. Може да го погледнете. Тук виждате как му е разделена вежда, какъв е педерас грозен. И тук е някаква гейска обица. Да, ако искате да си изразите мнението или нещо от сорта майка, че тъпа грозна, може да напишете в коментарите нещо. Каквото искате, може да бъде хейт, както чуждите имат доста хейт тук, и от гърци, и от българи имат доста хейт. Добре, няма способно да покажа коментарите, вие си ги четете. Както казах, единственото нещо, което искам да направите е да го репортите клипа и да дадете дислайк, ама силно да го натиснете този дислайк. Даже няколко пъти да го натиснете, просто ще ме направите на мен кефа. Да, този буклук просто трябва да се махне от интернет, той заслужава даже да живее. Ако отидем в Гърция, всичките българи ще го съсипим, или ако дойдем в България на почивка, представям си да отиде на плажа, примерно, и там някой българка да го види, да го отдави този буклук грозен. Просто ще ми стане много кеф. Добре, спиш тук доста храни. Добре, както и да е, това от клипа, отново казвам, може да му дадете дислайк на този педерас грозен. Също така да му репортите клипа и да се махте от интернет. И да напишете някой хейтърски коментар, просто съм ви много благодарен. Да, това от клипа, ако съм изглеждал малко лошо, съжалявам, не съм се направил прическа, нито съм се приготвил за клип. Този клип го направихте и по-бързо да го видят колкото се може повече в Българи и да му репортат клипа и да му дават дислайковете. Да. Котката ми са музика с мене. Тук ходи по леглото да издава някакви звуци. Да, както и да е, ако клипа ви хареса, да забравяйте да харесате клипа за още. Да коментирате за нашето мнение и да се абонирате за моя канал, за да не спускате нито на моя видео. Или да, това е всичко. Надявам се клипа да ви хареса, да се видим скоро. Чао! Tell me pretty lies, look me in the face, tell me that you love me, even if it's